Pitbull. Minimum und mehr 3-0. Продължуваме после реклами со ситуацијата. Здраве! Здраве! Искам да те попитам. Искам да те попитам. А зашто не говориш? Што имаш во пустата? Пријател али не? Пријател али не? Е, хубаво е. Така сега, когато почнеш да говориш, изкефи ме. Как си? Как си? Супер. От къде си? От България. България. Враца. Врат? Враца. Враца. А защо толкова тихо говориш? Смисъл, спия ли някой при теб? Няли да? Няли да. Браво, аз от мало се тих, че някой спи при тебе. Но няма проблеми. Колко години си ти, миличка? Колко години си ти, миличка? На 20. На 20. Но аз виждам, че ти имаш някакви големи проблеми. Нещо се случва с тебе. Нещо се случва с тебе. В няколко дни си в някакви мисли, черни мисли, някакви проблеми. Нещо. Искаш да си намериш нещо да ти изкефи, да не мислиш много на тия работи, където ти се случиха. Кво ти се случи, мила? Усеща ти се, в очите ти се вижда. Се вижда. Много доста проблеми. Доста проблеми. Да, знам, знам. Не знам дали си чула ти за мене. Чула ти за мене? Не. Мене ме имаше в българските телевизии. Навсякъде ме имаше. Аз просто съм гледач. Виждам работи, където някой не може да ги види. Аз мога да ти помогна да ти кажа какъв ти е проблема, как да решиш проблема. В смисъл, ако искаш да ти помогна. Да ти помогна. Ами, искам. Искаш ли? Искаш ли? Да, стар. Ама знам защо ти стана интересно, защото аз го усетих това ти без да ми го кажеш това. Го кажеш това. Ти вярваш ли ми дека аз мога да ти виждам? Най-потребно е ти трябва да ми вярваш в това. В това. Вярваш ли? Вярваш ли? Да. Добре. Как се казваш? Микаела. Бела? Бела. Микаела. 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 Колко години си, колко Микаела? Колко години си, Микаела? 20. Микаела. От кой град? От кой град? Враца. Враца. Микаела. Враца. Врат. Микаела. Имаше ли се? Имаше ли се? Бързо гадже. Бързо гадже. Проблеми имаш ли? Проблеми имаш ли? Да, още проблеми. Да, още проблеми. Мъчите любовта. Мъчите любовта. Да. И влезе тука, малко да се занимаваш, да не мислиш на такива неща. Да. Да се занимаваш, да си поговориш. Поговориш. Ти много го обичаш. Ти много го обичаш. Да. И той теб много те обича. И той теб много те обича. Защо се скарахте? Защо се скарахте? Кажи, потребно е нищо да не се криваш от мене. Това ти е потребно. Да не се криваш и аз ще ти кажа как да го реши. Разбрах, че има друга жена. Значи той цяло време те лъжи. Но аз виждам, ще ти много го обидам. Чак си и решение това да го простиш, но от една страна искаш да го простиш, а от друга страна не искаш да го простиш. Сега бързо бехте в контакт, нали? Той сега бързо ти обясняваше, ще не е такава, кае, искаше да те смири, нали? Да. Добре. Ти му кажа дека не му вярваш. Така ли? Така ли? Да. Добре. Добре. Дали пиеш? Дали се напи някакви таблети? Не те чувам. Дали се напи някакви таблетички? Да. Да се смириш малко. Да се смириш малко. Виждам, да. Кога последно? Плачеше. Плачеше. Кога последно? Кога последно? Ми, вчера. Вчера. Вчера.
Усещам и дека сега ти идва, когато помислуваш на това, идва ти да плачеш, но не дей да плачеш. Как се казва Гаги? Как се казва Гаги? Светелин. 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 Добре. Чакай сега за малко да видам само нещо. Да видам само нещо. Позволи ми. Чакай не говори нещо. Светелин, искаш ли да се върни? Светелин, искаш ли да се върни? Само малко. Малко. Люми. Докато колкото аз го правя, докато го колкото аз го правя. Ама плуни истинско, истинско. Плуни истинско, истинско. Истинско, пфу. Истинско, да се види. Браво. Браво. Затвори очите. Затвори очите. И помислувай, и помислувай, и помислувай дека Светелин, дека Светелин се върна. Добре се ли? Върна. Добре ли? Помислувай го това. Помислувай го това. Защо го направи Защо това? Го направи това? Отвори, можеш Отвори, да си можеш очите. Да... Сега ще ти кажа. Сега ще ти кажа. Защо го направи Защо това? Го направи това? Дали тя беше Дали тя беше... в кревета от нея? Нея. Дали имаше Дали тя имаше... друга жена? Друга жена. Дали вече не ти Дали вече не ти... това момиче? Това момиче. Кажи, до друга Кажи, жена ли до ти друга дойде? Жена. Раз, жена. Да ти го начукам да ти го начукам в Ти трябваше това ти ли трябваше това ли? Аз ще ти излизам, аз ще ти излизам, спиеш в сън, ще ти излизам. Ще, ти... ще почнем да те ще давам, почнем да те давам. Да. Говори с мене. Говори с мене. Защо? Защо? Добре. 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 Сега трябва теб. Сега трябва теб. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Да, чувам. В последно. В последно. Дали, дали повече спомните, спиеше с теб, спиеше с теб, дали имахте дали повече имахте, по-часто някакви носи или повече се избягваше? Избягваше. Ами повече ми избягваше. Повече го избягваше. Повече го избягваше. Дали ти говореше как... Ти не знаеш, ти не нищо, знаеш как не му да, го кефиш такива неща. Такива неща. Говореше ли ти? Говореше ли ти? Да. Всичко ми кажа. Всичко ми кажа. Да. Ми кажа. Когато правих така, правих аз знам сега всичко. Сега всичко. Той ти каза дека ти каза не го дека... кефиш в секса. Кефиш в секса. Кажа ли ти го това? Кажа ли ти го това? Да. Имаш ли ти, имаш ли ти една приятелка, една приятелка с руса коса? С руса коса. А? А? Да. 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 Знаеш ли защо Знаеш ли вие имате защо проблеми ви имате? С Светелин? С Светелин. Защото тя защото ти направи проблеми. Приятелката с приятелката руса коса. С... Не вярваш ли? Не вярваш ли? Вярвам. Тя ти направи. Тя ти направи. Айде сега кажи ми ти, кажи ми ти, аз ако не съм гледач, съм... откъде ги знам тия работи? Знам ти? Ти вярваш ли? Ти вярваш ли? Да. А така. А така. Чуваме сега какво. Чуваме ще сега какво. Сега, сега ще ми помогнеш, ще помогнеш да намериме магията да намериме къде ти е. В къщата ти е някъде. Къщата ти е някъде.
От нея. От Тая нея. ти я фърли. Тая ти я фърли. Да, и иска да, и да иска те раздели с да те цветели. Раздели с цветели. Дали ти някога, дали ти някога усети такова усети нещо, такова нещо, дека тая, тая да обича цветели? Обича цветели. А? А? Как мога да как знам мога това да всичко, да бе, всичко, Боже ми? Абе, кой съм я? Кой съм я? Лидец съм или що съм я? Браво. Браво. Сега ще ти помогна. Сега ще ти помогна. Стани. Стани. Това за теб. Това за ли? Теб. Спавна ли? Да. Добре. Легни на нея. Добре. Легни на нея. Легни, ама легни, остави ама го някъде телефона, за да се виждаш. Знаеш ли какво ще направим сега? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Само не трябва от мен да се страмуваш. Види сега. Аз, аз работам с демони. Знаеш ли какво е демони? Добре. Дали ти страхуваш от такви неща? Но аз искам само да ти помогна. Нищо друго не искам. Е, добре. Види сега. Сега ще затвориш очите. Чуваш ли? Чуваш ли? Аз ще легна исто на кревета там. Исто на кревета тук ще лягам. Ето го. Чуваш? Чуваш ли ме? Ехо? Чуваш ли ме? Ехо? Окей. Телеграм ли? Чекай. Ме скипна. Fuck, man. Абе, чека мене, защо? Жени?
Това не ли е рядко, бе? Женска душа в мъжко тяло. Ма све, аз, абе, всичко погодих аз, бе, хора, бе, аз вярно ли съм, бе? Абе, защо, бе, не излегват донаците? А, това, коня, коня! Чекай, мердие, малце сърце. Сърце, защо ме блокира ти, мердие, мене на... А... На... Ова, на... На Фейсбук. Аз сега съм в Германия, можам да дойдам в Шведска. Защо ме блокира, душичке? Ай, кажи ти мене. Ме блокира...